Искаш ли да се научиш да рисуваш нейролиния? Всичко, което пишем в пясъка, изчезва с първата вълна или полъх на вятъра. Това е символ на нашите мисли. Те идват и се отиват, оставяйки само следа в съзнанието. В нейрографика използваме перманентен маркер. Той ни напомня, че всяка линия, както и всяко действие, остава следа. Не можем да изтрием миналото, но можем да го хармонизираме. И за това ни е нужен лист хартия, черен перманентен маркер и една монетка. Взимаме маркера, взимаме монетката, поставяме я в единия край на листа, както ни е удобен, според зависи с коя ръка рисувате. И започваме да бутаме монетата от единия край до другия край. И когато монетата излезе, погледнете линията. Тя не се повтаря никъде, защото линията на Пискарьов сама по себе си, във всеки участък, тя не се повтаря. И ние я водим там, където не очакваме да я видим. Затова в нейрографика рисуваме тези линии. Наричат се линии на Пискарьов. И това е един от активите на нейрографика. Не рисуваме вълнообразни или зигзообразни линии. Опитайте и вие. Лесно е.